уважаеми зрители, поглеждаме към трусовете в БСП след решението на общинските съветници от партията да подкрепят избора на председател на столичния общински съвет. След пленум националния съвет реши няма да накаже или да изключи общински съветници от София, но в структурите в два града ще има нови избори. Иван Таков днес участва в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова и заяви, че следва саботаж на европейските избори, цитирам, от страна на част от най-тясното ръководство на партията, тъй като в момента се опитват да вкарат цялата градска организация във вътрешно партийни избори и служебно назначаване на председатели на районни съвети. Затварям цитата. Нека да чуем какво още каза той в ефира на Нова и влизаме в разговор тук в студиото заедно с Кристиан Вигенин. Че без наличието на кворум една минута преди да изтече крайния срок, при който трябваше да се прекрати заседанието, го започнаха без обявяване на кворум, без даване на думата на делегати вътре, но това са вътрешно партийни неща, няма да ги хващам аз никога не ги знам. Госпожа Нинова щеше да спори, ако е тук. Разбира се, със сигурност ще спори. Друг е въпроса, какво следва сега? Нека да ви кажа какво следва. Следва саботаж на европейските избори, следва от страна на част от най-тясното ръководство на партията. Тъй като в момента това, което се опитват да направят, е да вкарат цялата градска организация във вътрешно партийни избори, служебно назначаване на председатели на районни съвети и на градско ръководство. При предсрочно прекратяване на мандата на председателите, те не могат една година да се кандидатират за тези постове. Предстоят европейски избори. БСП, ние ще участваме ли в тези европейски избори или не? Каква е идеята като цяло? Не може да хвърлиш в момента във вътрешно партийни драми и хаос, най-голямата си организация в София, да очаква след това добър резултат на европейските избори или на които и да било други, защото не е изключено да има и парламентарни избори. И така, Кристиан Вигенин от БСП тук при мен. Здравейте, господин Вигенин. Добро утро. Ще влезем и в това имало ли, нямало ли кворум. Видяхме и в новините вчера различен е прочита. Госпожа Нинова казва, че напротив, това е лъжа, че нямало кворум, имало е кворум. Искам обаче да ми кажете, как отговаряте на тази прогноза, че следва саботаж на европейските избори от страна на ръководството на БСП и всъщност каква е връзката между избора на шефове на областни структури, образно казано, с европейските избори? Ами откъде да започна? Може би първо от там, че да, и вчера се чуха такива изказвания от страна на господин Таков и на самото заседание, че целта всъщност на Корнелия Нинова е да ликвидира партията и това е поредната стъпка. Ако това е така, значи те имат всички възможности в момента да се постараят това да не се случи, тъй като едно бързо провеждане, без особени сътресения на процедурата, която предстои, ще направи градската организация, смятам, по-дейна за предстоящите европейски избори. Няма тук служебно назначаване на ръководства. Нека да изясним все пак, тъй като доста се говори по партийни теми тези дни. А да, факт е, че с решението на Националния съвет бяха прекратени мандатите както на градския председател, т.е. на председателя на градската организация господин Таков, така и на всички председатели на районни организации, респективно и на младежките структури, на младежката структура, на ветераните и така нататък. Тук аз лично бих се извинил на председателите на районни организации особено, защото прекратяването на техните мандати идва само няколко месеца преди изтичането на пълния им мандат, но просто устава е такъв, няма как иначе да го направим. Това, което предстои сега е от основните партийни организации да се излъчат нови делегати, да се направят районни конференции, нова градска конференция, което планираме да се случи преди края на април. Така че към края на април ние ще имаме изцяло обновено ръководство на градската организация, което се надявам амбицирано да се включи в европейските избори. Защо се налага смяната на ръководството в София и Бургас преди изтичането на мандата? Ами, всъщност нямаше да стигнем до тази ситуация, ако не беше се случило това в Общинския съвет. Каквото и да се говори, имаше много остра реакция от немалка част от социалистите. Тук сега няма как да мерим колко процента, колко били зад кого, но решението на общинските съветници, освен че беше в противоречие с решенията на Националния съвет, и беше в противоречие с изобщо с политиката на партията да не се влиза в колаборация с ГЕРБ, където и да било, те направиха в рамките на ден, а след това го потвърдиха тази седмица, действия, които създадоха на практика, разделиха организацията.
ние нямаше как просто да стоим и да гледаме как ще продължават скандалите вътре в организацията. И за нас това беше предложение на колегите народни представители от София, които най-добре познават ситуацията в градската организация, което бюрото и съответно Националния съвет подкрепи. Както се казва, всичкото това да го извървим, да се обсъди каквото има да се обсъди от най-долу до градската конференция и към края на април да приключим с тая тема и с всичко това, за да може, както казах, новото ръководство да се включи активно в европейската кампания. От една страна, вие виждате колаборация с ГЕРБ, която е повод да се стигне до тази смяна на ръководството. От другата страна обаче, стоят немислители софиянци, които повече от 3 месеца 8 опита се направиха за избор на председател на Столичния общински съвет. Чакат тези софиянци, всички ние, този Столичен общински съвет да заработи. Защото ако той не работи, и парите за столицата не вървят, и проектите не се развиват, и така нататък, и така нататък. Кое е по-разумното според вас? Не е ли достатъчно тежък този аргумент? А този въпрос на нас ли трябва да се задава, на БСП или на тези, които създадоха тази невъзможност за месеци наред да се избере председател на Общинския съвет? Какво има предвид? В случая задавам и на вас, само да кажа, защото вие пак наказвате тези, които са предприели подкрепата си, за да заработят нещата, да има временен председател. Така е, ама как стана всичко това? Нека все пак да припомним на софиянци. Първо, кметът на София е излъчен от Продължаваме промяната и Демократична България. Тази формация, заедно с партньорите си от Спаси София, има най-голямата група в Общинския съвет. На национално равнище тази най-голяма група и тази партия работи в една доста добре функционираща сглобка за подялба на интереси, средства, проекти и така нататък с ГЕРБ, които са втората политическа група в този парламент. Същите тези от Продължаваме промяната направиха невъзможно каквото и да е сътрудничество, след като незаконно областният управител, излъчен от тях и избран на практика с подкрепата и на ГЕРБ и на ПП, тъй като те крепят правителството, което е излъчило областният управител на София, която незаконно наряза паметника на Съветската армия и с това създаде тежък конфликт не само в София, но и в самия Общински съвет. Ние само месец-два по-късно забравихме всичко това, без да поставят каквито и да условия на ПП. Първо, избраха техния председател, след което след обеда се прегърнаха с ГЕРБ и си поделиха председателските места в комисиите, като впечатляващото е, че уж щяхме да борим модела ГЕРБ, щяхме да борим корупцията, а се оказа, че председател на антикорупционната комисия именно от ГЕРБ. Извинявайте, обаче, когато това се случва, когато в парламента, местния парламент, виждаме една колаборация, да не я наричаме коалиция, но колаборация, която си е чиста сглобка, подялба на председателски места между ГЕРБ, между БСП и още една-две части от формации. И какво да го наречем това нещо? Няма как тези принципни въпроси да останат без последствия. Но аз съм доволен все пак, че не се стигна до изключвания. Аз ценя част от тези хора, общинските съветници и хората, които подкрепяха техните действия. Мисля си, че след всичко, което се случва и след тази отчетно-изборна кампания, която предстои, този пълен цикъл, така наречен отчет избори, нещата лека по лека ще се понаместят. Това е. Защо се породи тази привидно не толкова важна, към днешна дата говоря подробно за кворума, този спор? Господин Таков казва, няма кворум. Госпожа Нинова казва, това е лъжа, имаше кворум. И служебно ли назначаване предстои на председателите на районните съвети? Взимам думите на господин Таков. Аз казах, че не е служебно, тъй като председателите на районни организации ще бъдат избрани след заседания на районните конференции, както при всяка една нормална процедура. При това в повечето случаи това става с тайно гласуване, има възможност за повече кандидати. Да отбележа все пак, че наистина господин Таков не може да се кандидатира отново за председател, но да припомня, че той стана председател заради партийното наказание на предишния председател Калоян Паргов. От друга страна е свободен да се кандидатира за всеки друг пост, който смята, че е подходящ за него. Но не е председател, виждате ли? Не е председател на градската организация. Не е председател на неговата риторика в момента. Аз не бих искал да коментирам. Сега тези детайли, все пак да подчертая, аз
Отговарям в изпълнителното бюро за Ямбол и Велико Търново. Депутат съм от Ямбол. Не съм чак толкова в детайлите тук на градската организация, така че подробностите кой как се чувства, нали, какви интереси точно има, малко ми е трудно да я коментирам. Поканете депутатите от София, може би те ще бъдат по-наясно с тези проблеми. Въобще не смятам да коментирам и кворуми. Има общопартийна контролна комисия, която може да бъде сезирана. Дали има кворум, не знам, защото не съм броил подписите аз лично. Но в един момент се оказа, че тези, които всъщност направиха така, че в началото нямаше кворум, смисъл не можахме да започнем в 11, след това влязоха и направиха кворума и сега не знам на кого се сърдят въобще. Защо изобщо пък от друга страна трябва да си играем с кворуми и с присъствие? Мисля, че политическата битка, ако може да наречем, политическият дебат по-скоро ще се проведе сега в следващите месеци половина. Съжалявам, че се стигна до тук. Беше по-добре да не се стига, но след като те направиха тези неща, просто нямаше как ръководството да остави това без последствия. Добре, ще проследим избора на новите лица в ръководството на София и Бургас. Сега да погледнем на финала на нашия разговор и към големия парламент, националния парламент. Със сигурност там ще има какво да ни кажете, като позиции на БСП. Меморандума, който ППДБ предложиха на ГЕРБ, категорично се отхвърля. Челни сблъсъци между Пеевски и Христо Иванов миналата седмица по тема мазни кафета, конституционни промени, съдебна реформа, овладяване на правосъдието, бъдещ главен прокурор и така нататък и така нататък. Същевременно всички гледаме и към датата 6 март, когато е планирана уж ротацията. Буксува ли тази ротация? Всъщност, задават ли се все по-ясно и видимо избори 2-1? Възможен ли е този сценарий? Какво вижда БСП? То всичко е възможно, но ние вчера поискахме избори 2-1. Не можем да живеем в тази политическа реалност, която ни сервират ежедневно управляващите в тази сглобка. Трета седмица, по-концентрирано, макар че през целия период беше така, ни занимават с едни махленски коментари, махленски обиди помежду си, кой какво кафе пил, на чие коляно седял и чий скут, кой трябва да бъде, как трябва да си разделят постовете в регулаторите, как трябва да си поделят съдебната власт. Това е толкова абсурдно вече и противно би го нарекал, че наистина е непоносимо. Според мен и българските граждани са на етапа, в който демотивацията започва да се превръща в гняв, защото тези, които не са гласували, вероятно са го направили с очакването, че тия, които гласуват, ще изберат хора, които да движат нещата. Но и тези, които гласуваха за управляващата сглобка особено, като виждат какво се случва, какви компромиси грозни се направиха, за да съществуват тези хора в властта, и тази власт, вместо да се използва да се реализира политика, се използва за разпределяне на интереси, пари и влияние, без да се говори за политика, мисля, че този гняв ще се изсипе много скоро. И аз мисля, че предстоящите евроизбори са добра възможност да се те направи една равносметка и хората да си кажат, освен за евроизборите, да гласуват и за парламентарни избори. Впрочем, една скоба нека да отворя, която всъщност не е скоба, нека да започнем един дебат. Вчера ние направихме една първоначална оценка на управлението в тези 9 месеца, която ще развием в следващите дни. И ние бяхме първите, които вчера приеха проекта си за предизборна платформа за европейските избори, защото искаме в предстоящите заседания на нашите общински и районни организации да се говори за политика, за перспективи, за това какво искаме следващите 5 години. Надявам се, защото това е важното, а не кой къде какво кафе пил. Добре, на финал сме на нашия разговор. Моля ви за кратък отговор. Ако отидам на избори, нещо, което дори като гражданин съм казала, че не бива да се страхуваме от нови избори, въпросът е какво ще произведат. Социологията показва, че ще получим още от същото, образно казано. Аз смятам, че винаги, когато управлението буксува, трябва да се върви към избори. Това управление буксува. Вие възможно го виждате ли е много друга добре. Конфигурация, обаче, ако аз гледаме смятам, по същия всичко, начин всичко е възможно. Значи, след като това не дава резултат, трябва да опитаме още веднъж. Достатъчно време мина, дадохме им шанс.
аз не виждам какво постигнаха в тези години. Къде БСП вижда свои потенциални партньори за някаква колаборация управленска? Като казвам да колаборация, не вкарвам значи, никакъв негативен умисъл или някаква такава негативна конотация. Ние, това, което мога да кажа сега, без да коментирам партия, че имаме принципи, имаме политика, слагаме ги на масата и коментираме. За съжаление, това, което видяхме, помните ли, че преди изборите, ако бяхте задали въпрос на ПП или на ГЕРБ, и едната и другата партия казаха как никога с ПП, как никога с ГЕРБ, минаха изборите и се събраха. Ние сме задавали тези въпроси добре, аз за това и след това да кажа, им се наложи да обясняват защо се събрали. И продължава да обясняват. Аз за това казвам, не би било логично от сега да коментираме с кого, как, какво. Има много време до тогава. Питам ви за следното. Миналата седмица Станислав Балабанов в ефира ни от Има такъв народ депутат каза, че на същия въпрос, какво следва след едни нови избори? И той заяви, че партньори трудна работа да посочи на ИТН за управление евентуално. Обаче заговори за формула експертен кабинет. Вие виждате ли такава възможност? Ние това го говорихме преди да се стигне до тази сглобка, само че наделяха други интереси. Дали ще експертен, как ще го наречем, това също е възможност. Но разбира се, винаги е по-добре да има ясна политическа коалиция. Вече ако това е невъзможно, се минава към следващата формула. Но пак да кажа, твърде е рано. Добре. Още веднъж да подчертая, БСП преценява и своите, и чуждите, и прави политика със своите и чуждите на база на принципи, идеи и политика. Никога не сме ги прекрачвали в последните години и мисля, че от тая гледна точка сме много предвидими. Така че всичко, което се опитват сега да ни подхвърлят, да ни уязвят, няма как да се случи, тъй като когато си наясно защо си в политиката, оттам нататък нещата изглеждат по доста по-различен начин. Благодаря ви, господин Вигенин, за този разговор. Тепърва ще видим как ще се развиват всички позиции на политическите формации, на политическия терен и дали наистина ще тръгнем в посока на предсрочни парламентарни избори. Благодаря ви за това участие.